Добър вечер, аз съм Йоана Гочева, вие сте с темата на спорта. В следващите 30 минути ще ви представим най-интересните теми от деня. Ето и акцентите. Всичко за волейболната опозиция с ексклюзивно интервю. Сензация в Шампионската лига. Бате Борисов, втора победа. Как ще участва страната ни в Рали Дакар? И за финал се връщаме отново у нас. Две години след първото българско участие с АТВ в Рали Дакар през 2013, страната ни ще бъде представена и от автомобилен екипаж. Кои наши пилоти ще се включат в голямото предизвикателство и как ще се подготвят за тежките изпитания в Южна Америка през месец януари, ще разберем сега от репортажа на Емил Здравков и оператора Кирил Тасе. Пилот на първия български автомобил в Дакар ще бъде Орлин Алексиев, а негов навигатор е Александър Стоянов. Двамата ще участват в кралския клас Т1 с BMW X1 A2 концепт. Специфичното на автомобил е, че той е направен от тръбна рама и всичко, което виждате отгоре е кеварно покритие. Той е изключително лек, с много сериозно качване, направене точно за такива надпревари. Има 300 конски сили и... Главна действаща роля в организацията на българското участие има Тодор Христов. Човека, който стартира в Дакар през 2011 година, отново ще се пробва при четириколките. Има ли нещо ново около вашето АТВ? Да, съм се маха от Раптор от една година и нещо. Последната новина е, че си направихме още по-успешен и по-добър тунинг. Намалихме с около 20 кг теглото. Изпратиха ме от Америка специално качване, най-доброто в момента, което е. Подготовката за най-тежката мотонадпревара в света включва участие в Рали Марокко. Още утре екипа на България Offroad Team заминава за Северна Африка, където в края на следващата седмица ще бъде даден старт на състезанието. То ще бъде изключително сериозно, като се очаква в него да потеглят над 150 екипажа. Рали Марокко е тест за всички и за нас. Това състезание по тая причина не е нито в световен шампионат, нито в някакви кръгове, тъй като всички състезатели преди да тръгнат за Дакар отиват на последни тестове на това състезание. За нас е важно да стиковаме логистиката, екипа и тъй като навигатора е нов, не е карал до сега в пустиня, да се оправя с пустинната навигация. Иначе маршрута на предстоящия Дакар със сигурност ще бъде тежък. Тази година организаторите са спретнали купон в кавички, тъй като първите три дена са в Перу, старта е в Перу, минава се през Аржентина и финала е в Чили, в Сантяго. Но Перу, както разбрах миналата година, където там финишира състезанието, трасети са изключително тежки, много тежки дюни и феш-феш тази прахна пудра, която е. Повечето анализатори, както се казва, нали, казват, че ако първите 4-5 дена се изкара състезанието, оттам нататък вече няма проблем. За спортните новини на Нова, Емил Здравков. Бъдете с темата на спорта и утре от 21 часа, когато с вас ще бъде Александър Ангелов. От целия ни екип, приятна вечер с програмата на Нова спорт.